Въпреки дъжда, нашият митинг продължава. Давам думата на господин Каракачанов, председателът на ВМРО. Войводата! Здравейте! Браво! Плаши ли ви дъжда? А плашат ли ви тези мишоци, които отново искат да ни управляват? Поганци! От 6 години водиме битката с монополите ЧЕЗ, ЕОН и ЕВН. Започнахме от Пловдив, София, Варна, Велико Търново, Благоевград и хората накрая се събудиха. Излязоха да потърсят своите права, след като 6-7 години бяха грабани от едни нагли монополисти, които обаче осъществяваха своята кражба с помощта на тези, които бяхме избрали уж да ни управляват справедливо. Може би някои от тях сега си мислят, че след месец и половина протестни хората са се прибрали, тъй като са уморили. Ние обаче заявяваме: няма да допуснем това да продължава. И ако си мислят тези типове от тази мафия, че ние ще се преберем кротко и след като намалиха с няколко процента сметките ни за ток, след като ни обещават, че тези, които 4 години ни управляват и ни грабят, ще да се поправят, ние не им вярваме обаче. Миналата седмица на митинга в София пред Министерския съвет ние поставихме няколко условия на министър-председателя. Първо, да направи пълна ревизия на всички енергоразпределителни дружества, топлофикации и ВиК дружества. И ако се окаже, че те са грабили българските граждани, това, което всички ние сме почувствали под джобовете си, да им бъдат отнемати лицензите, развалени договорите и да бъдат изгонени от България. Да се направи пълна ревизия на всички обществени средства, които за 4 години бяха похарчени. Средствата, които трябваше да отидат за нашите родители, за пенсии, средствата, които трябваше да отидат за здравеопазване, средствата, които трябваше да отидат за това да се подпомогне средния и дребния бизнес. Тези средства обаче отидоха в джобовете на управляващите. Те се постараха да спачкат всичко в името на своя личен интерес. И сега същите тези наглеци ще искат да не управляват